Новини и събития на живо, проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Броят на загиналите от земетресенията в Турция и Сирия продължава да расте. Спасителите се борят с времето, намаляват шансовете за оцелели под руините. Живите се страхуват да влязат в домовете си. Имате пари, но не може да си купите вода и хляб. Не може да се отоплявате. Не може да влезете в любимата си къща. Около 20 души от българската изселническа общност в Адана са загинали при земетресението, съобщават от ДПС. В района живеят 30 000 български изселници. България ще наложи вето, ако бъдат наложени европейски санкции срещу Русия в областта на ядрената енергетика, заяви президентът Румен Радев преди Европейския съвет. Правосъдие и реформи в още от деня министър Крум Зарков. И още за газовите доставки и ядреното гориво. Калоян Стайков от Института за енергиен менеджмент. Здравейте с новините в 18. Над 19300 са жертвите след земетресенията в Турция и Сирия. Хора без дом, деца без родители, семейства очакващи без надежда новини за близките си. Виждате официалните данни от преди час и половина. Турция 16170 са жертвите. Сирия 3162. Очаква се тези числа да се променят и да станат много повече. Турският президент Ердоган посети Газиентеп, където беше епицентърът на първия трус със сила 7,8 по Рихтер. Там са и нашите специални пратеници Айше Сали и Меглена Гайдарова, които сега включваме на живо. Айше, от какво имат нужда хората в Газиентеп? Как се справят с тази ситуация? И най-вече има ли надежда да бъдат намерени още оцелели? Здравей, Наде! Ние се намираме в един тенис клуб, който е приютил близо 500 души. С падането на нощта все повече и повече хора започват да се събират тук. Въпреки че когато се събудиха сутрин рано, някои от тях бяха много щастливи, че с нощи не е имало земетресение и се опитаха да се върнат в домовете си и да превъзмогнат този страх. Тази вечер отново решиха да ги напуснат и да дойдат тук. Казаха, че вътре е ужасно студено. Ужасно студено, защото заради риск от авария тук газопреносната система и газификацията са изключени и няма топла вода и няма отопление. Това е и причината да предпочитат да стоят тук, където е по-топло и където техният домакин ги храни и безплатно. Хората най-вече имат нужда от това да се върнат в домовете си, защото навън е изключително студено. Един от най-големите проблеми е санитарно-хигиения, защото тези, които спят в палатките, няма къде да отидат до туалетна, няма как да се изкъпят. Има и много хора, които днес часове наред чакаха да бъдат включени в списъците или някой просто да им даде палатка, където да пренощуват, защото се оказва, че са на открито. Днес хората бяха посетени и от турския президент Реджеп Тайип Ердоган. Нашият екип се оказа единствената чуждестранна медия, която успя да проследи това посещение. Ето и как премина деня. След земетресението в Газиантеп, вече е без значение кой какво е имал преди дни. Сега парк фестивал се е превърнал в убежище за част от нуждаещите се. Други все още са в очакване на палатки, защото разпънатите не са достатъчно. От няколко дни спим тук. През последните дни беше много студено, но сега се затопли. Не знам къде ще отидем, но не бива да губим вяра. Храна и вода не липсват, но е важно да бъдат разпределени равномерно, защото презапасяването на едни лишава други от най-важното. Ердоган посети пострадалите от земетресението.
В Газиантеп той отново се опита да вдъхне надежда на хората в палатките. Държавата чрез своите агенции и институции беше на място веднага след земетресението. Разчистването на развалините продължава. Поставихме си за цел за една година да построим домове на мястото на разрушените сгради. Ще изплатим по 10 000 лири на нашите граждани. В Газиантеп всеки търси своя начин да помогне. Картината, която виждаме, е пълна безизходица. Имате пари, но не може да си купите вода и хляб, не може да се отоплявате. Не може да влезете в любимата си къща, която струва милиони. Имаме много луксозни къщи, но не може да влизаме в тях. Господ прави нещо, за да ни каже да бъдем честни. Ние тук помагаме на около 500 човека. Вчера обиколихме улиците, раздадохме супи. Отворихме моя тенис клуб, за да приютим хората. Първо дойдоха нашите служители със семействата си. Всички трябва да се откажем от егото си и да помагаме на хората. Всички тук са единодушни. Ще се извадят поуки от трагедията. Избират да правят добро и вярват, че само така можеш да бъдеш запомнен. Точно това си казват, че правейки добро могат да бъдат запомнени и че земетресението ги е научило на това, че няма значение кой си, какъв си и какво си имал. Днес дори успяхме да разговаряме и с едно 14-годишно момче, което се опитваше да помага на пострадалите, като се опитва да публикува клипове с хора, които все още са под развалините в социалните мрежи. Това беше едната от ситуациите, едната от историите, с които се срещнахме. Тук в Газиантеп сградите, които са разрушени в самия град, са около 20, но доколкото разбираме, пораженията са много повече в околните села, където къщите са по-стари. Коментирахме и въпроса дали е възможно всичките тези руини, всички тези разрушения да са следствие на некачествено строителство. Хората по-скоро не допускат това, а казват, че в земята има пропадания и че това по-скоро е природно бедствие. Айше, благодаря ти за тази картина, която ни описваш ти и оператора Меглена Гайдарова. Ние отиваме към Адана. 20 души български изселници са загинали там след смъртоносното земетресение. Това ни съобщават от ДПС, които поддържат връзка с изселниците там. Представители на партията заминават към пострадалите райони, за да съберат повече информация за нашите сънародници и за това от какво имат нужда. От външното ни министерство съобщиха, че е намерено тялото на издирвания български гражданин в Искендерун. Продължават издирвателните дейности в района на сградата, обитавана от българската гражданка и семейството ѝ, които се издирват. Ибрахим Йомас напуска България през 1972 година. Живее в Адана. Разказва, че след разрушителните трусове, голяма част от българските изселници се събират в сградата, където се намира дружеството на нашите сънародници там. Подкрепят се взаимно и си дават кураж. Днес са погребали младо момче, син на български изселник. Времето е студено, част от жилищата разрушени. Спукани колони има, стените са спукани. Не могат да влязат хората вътре от страх. Събират се, където има празни места, в палатки, в коли, в спортни зали. Там живеем. Живеят в непрестанен страх от ново земетресение. Най-много това има притеснение за нови трусове, с много лошо настроение са. Не могат да влизат в къщи. Малко усещане. Всичките излизат на улиците от страх. И в България много семейства се притесняват за своите близки от пострадалите райони. В село Бял извор роднини на Айлин Канмас се тревожат за нея и семейството й. Вчера са разбрали тъжната новина от близки в Турция, че са открити телата на 5-годишната й дъщеря и съпруга ти в руините на сградата, в която живеят в Хатай. От Айлин и 7-месечното й момченце за сега няма следа. Баща й Гюлестан Кенан очаква новините от Турция със свито сърце. С надежда чакам дъщеря ми и другия внук. Това е надеждата за мене. Дано поне да се радвам. Да се радвам на останалите. Това е.
Айлин и съпругът ѝ, който е турски гражданин, се женят през 2016 година. Преселват се в Хатай, след като завършват образованието си. Айлин и децата имат и български паспорти. Кметът на Бял извор се опитва да получи и официална информация за тях. В момента информация за момичето на Гюристан няма нищо официално потвърдено. Единствено, зет му и голямата внучка, чрез са изровени, за съжаление са мъртви, починали са. Това е което е от информация от техния сват, който се намира в град Хатай. По информация на ДПС вече има 20 загинали наши сънародници в района на Адана. В сутрешния блок на БНТ заместник-председателят на ДПС Ахмед Ахмедов съобщи, че в този район живеят повече от 30 000 български изселници. Голяма част от тях са се установили там през 1951 година. Това са около 30 000 човека, които говорят български език. Някои си възстановиха и българското гражданство. И там има жертви. И наши представители на Движението за права и свободи ще отпътуват за град Адана. По наша информация, там имаме около 20 жертви, много пострадали. От ДПС поддържат тясна връзка с изселническите организации. Дарителската кампания за набиране на средства и помощи за пострадалите от разрушителното земетресение в Турция продължава. Първият конвой на ООН с хуманитарна помощ за засегнатите от земетресението райони пристигна в Сирия. 6 камиона вече са в провинция Идлиб. Те превозват превързочни материали, медикаменти и одеяла. Пристигането на пратката е било планирано преди бедствието, но се е забавило заради засегнати и блокирани от труса пътища. Местните спасители изразиха съжаление, че в Сирия не пристига така необходимата тежка техника, която да помогне за разчистването на рухналите сгради, под които се предполага, че има затрупани хора. По данни на неправителствената организация Белите каски, засегнатите от труса сирийски области има над 400 напълно и 1300 частично разрушени сгради. Очаква се в следващите дни Сирия да получи още хуманитарна помощ. Връщаме се у нас. Известният психолог Иван Владимиров Нав е убит тази нощ пред дома си на столичната улица Черковна. За убийството е задържан бившият полицай Румен Тонев, който е съсед на жертвата. Най-вероятен мотив за престъплението е междусъседски конфликт. Срещу обвинение за убийството, твърди се, имало много сигнали в полицията. А съседи разказват, че всички се страхували от него. Малко след 10 часа с нощи Иван Владимиров се прибира в дома си и заварва входната врата на апартамента, намазана с грес. Това се случвало за пореден път и за никой не било тайна, че е дело на съседа от долния етаж, бившият полицай Румен Тонев. Свидетели на събитията от следващите минути няма. Според разследващите, най-вероятно Иван Владимиров позвонил на Румен Тонев, за да го попита за поредното посегателство. Протежът ми се е прибирал от театър, нали? Той го причакал във входа, доколкото разбрахме. Като протежът ми беше пацифист, той не е психолог, никога не е имал вербална агресия, той не обичаше такива неща. Румен Тонев обаче е посрещнал жертвата си Иван Владимиров с пистолет. Е бил застрелян, според доказателствата, които имаме към момента, с един изстрел в областта на лицето от обвиняемия, като смъртта му е настъпила мигновено. Друг път на починали е бил намерен от двама съседи, които малко преди това са чули шум и миризма, която определят като странна. Между обвиняемия за убийството Румен Тонев и семейството на Иван Владимиров е имал стар конфликт, разказват лелята и първата братовчетка на убития. Твърдят още, че Тонев редовно атакувал майката на Иван, Слава Иванова. И че се страхуват от него, защото ги заплашвал, че ще ги убие. Заливаше вратата с олио, с грес, крещеше, заплашваше ги. Тя непрекъснато подаваше жалби, разбира се, и преди някои дни пак я подава. Ние се събирахме декември месец коледно от тях и те само тихо-тихо, нали, тихо да не се разсърди съседа. Ние сме възрастни хора, не правиме диви купони с танция и музика. През есента на миналата година, по повод от друго убийство в София след междусъседски конфликт, Иван Владимиров разказва пред BTV и за своя агресивен съсед, като описва как целият вход се страхува от Румен Тонев. Според Владимиров, бившия полицай дори нападнал физически възрастен съсед. Думите му потвърждават хора от блока. Човек си има пистолет, въобще не го интересува. Ходи, заплаши, ето човек, бошката, на носа бране го беше изрито в градите. Когато бяхме извикали полиция при някакво време, нищо. Ми смисъл, то човек заплашва и никой не му взима разрешителното за оръжие. Това адекватно ли според вас? На човек, който заплашва по момента вход, вадил оръжие няколко пъти,
Ти най-малкото нямаш право го извадиш това оръжие. Идват тук и му тропат на вратата, му звънат, той не им отваря, те седат тук полицаите като наказани. В същото интервю Иван Владимиров споделя и опасенията си, че самият той може да бъде следваща жертва на междусъседски конфликт. Пореден случай, както знаем, имало е оплаквания от много-много години назад. И всъщност по никакъв начин не се взимат никакви мерки. Хората притежават пистолети законно. Не знам как е възможно и също така не знам как е възможно да няма последствия. Главният секретар на МВР коментира, че сигналите били подавани след 2020 година и не били за насилие. Има 12 такива подадени сигнала, като основната част на тези сигнали са от извършителя към по отношение на действия на майката на пострадалото лице, като сигналите не са за насилие, а са за такива съседски взаимоотношения, шум, цапане там на общите части и други от този род. Последствията явно идват след убийството на Иван Владимиров. Румен Тонев е задържан в апартамента си тази нощ и поне за сега не отрича, че той е извършил убийството. Оръжието, с което предполагаме, че е извършено убийството, това ще бъде потвърдено дали е така или не чрез експертиза, иззето от дома му. Майката на Иван Владимиров съобщи за загубата на сина си с емоционален пост в социалната мрежа. В него казва, че съзнанието й отказва да приеме, че случилото се е реалност. България ще наложи вето върху санкции срещу Русия, свързани с ядрената енергетика. Това каза в Брюксел президентът Румен Радев в отговор на въпрос на БНТ за българската позиция по евентуално включване на ядреното гориво от Русия в следващия 10-ти пакет от санкции на Европейския съюз. Президентът е в Брюксел, където участва в срещата на върха на лидерите от Евросъюза, на която присъства и президентът на Украина Володимир Зеленски. Европейските лидери обсъждат помощта за Украина и миграцията. Какви са позициите на България, представени от Румен Радев, и как Брюксел посрещна Володимир Зеленски, ще научим от кореспондента ни Десислава Апостолова. Деси. Добър вечер от Брюксел. С изключителни мерки за сигурност Брюксел посрещна украинския президент Володимир Зеленски. Той пристигна тук от френската столица, където снощи беше на посещение при френския президент Макрон и при германския канцлер Олаф Шолц. Посещението му тук съвпада и с обсъждане на нова помощ за Украина от Европейския съюз, а също така и на 10-тия пакет от санкции, който се очаква да стане факт до 24 февруари. Европейските лидери обсъждат включването на нови физически и юридически лица и забрана на внос на стойност поне 10 милиарда евро. За България червени линии са именно въпросите, свързани с енергетиката. Чуйте още от Румен Радев. Ние не можем да приемем санкция в ядрената енергетика, защото това ще повлияе пряко върху нашата ядрена енергетика. Няма как да се случи. Отчитаме, разбира се, всички възможни области, където това може да стане. Но там, където са застрашени пряко нашите интереси в областта, особено на ядрената енергетика, ние сме много внимателни и следим нещата. По-рано днес Зеленски произнесе реч в Европейския парламент, която беше посрещната с много аплодисменти, изключително емоционална реч, а по-късно европейските лидери също го аплодираха. Той също така каза, че ще води двустранни разговори с тях, за да обсъди конкретната военна помощ от отделните страни. В момента той разговаря с българския президент и с още няколко държавни и правителствени ръководители. А чуйте какво каза по-рано по време на общата среща с лидерите. Не може да има свободна Европа без свободна Украина. За първи път в историята Европейският съюз доставя мащабна и постоянна военна помощ. И заедно с лидерите на страните членки, това сътрудничество в сферата на сигурността с Украина създаде исторически пример за това какво да очаква всеки един агресор. Тук на срещата на върха българският президент Румен Радев е поставил въпроса и за отношенията с Република Северна Македония. Преди малко стана ясно, че той е разговарял и с френския президент Емануел Макрон по тази тема.
Да, си благодаря ти за тази информация. Така се разделяме. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане от екипа ни. За да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното!